за кратък срок и ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок учете не от нас да получават. Казваме с пълен глас: хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Големите шегуват се с нас и често първолаци ни наричат. С насмешка казват: тези първи клас не могат да четат, а само сричат. Но както с часове растем, расте приятелството помежду